그래서 서로부터 Rimilani Ushimi Glaba, Divinaiset, 12 to 17. 17. Rimilani Ushimi Glaba, Divinaiset, 17. Senasilida? Намерили да, добре. Нека чайно, 3-4. И така, братя, ние имаме длъжност, обаче не земята, за да живеем плътски, защото ако живеете плътски, ще умрете, но ако чрез духа умъртвявате порочните навици на тялото, ще живеете, понеже които се управляват от Божия дух, те са Божии синове, защото не сте приели дух на робство, да пак да живеете в страх, а сте приели дух на осиновение, чрез който и викаме Аба, Отче. Така самият дух свидетелства заедно с нашия дух, че сме Божии чеда. И ако сме деца, тогава сме наследници на Бога и сънаследници с Христос. И ако страдаме с Него, да се прославим заедно с Него. 아멘. 보디스 스로보의 지복 이 신라. 아멘. 봄이 스레스다 체레서 스로부터. 아멘. 오크브르나 체스로부터. 봄이레 그바 이니 오스부타 바체레서 스로부터. 아멘. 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 그 베르바테 모라테까지 때 비스코 아멘. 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 누가 상속자인가라는 제목으로 같이 은혜 받겠어요. Кой е наследник? Темата днес. 맞을 때 Кой е наследникът? 민주주의 국가에서는 누구에게나 자유와 평등과 기회가 В 주어집니다. демократичните държави на всеки се дават свобода, равенство и възможности. 모든 사람이 최선의 활동을 통해서 능력대로 부를 얻게 됩니다. Всеки човек създава богатство според способностите си, чрез труд и усилие. 올림픽에서 보면은 똑같이 출발할지라도 На Олимпийските игри виждаме, че макар да тръгват едновременно, 능력에 따라 결승점에 도달하는 것이 다른 것을 볼 수가 있습니다. те достигат финала по различно време според способностите си. 이런 현상은 인간이 활동하는 삶의 모든 영역에서 나타납니다. Това явление се проявяват във всички области на човешкия живот. 어떤 사람은 열심히 노력하여 새로운 창조와 부를 창출하여 갑부가 되기도 합니다. Някои хора чрез усърдие и творчество създават богатство и стават заможни. 반면에 어떤 사람은 실패자로 전락하여 빈자가 되기도 합니다. Други обаче се провалят и изпадат в крайна бедност. 그래서 사람들의 관심과 매스컴의 보도는 승리자와 성공자에게 집중하게 되는 것이죠. Затова вниманието на хората и медиите е насочено към победителите и успелите. 실패자에게 돌아갈 관심이나 매스컴의 활동량이 거의 없는 편입니다. Почти няма внимание или място в медиите за тези, които са се провалили. 그래서 사람들은 성공자, 그리고 승리자, 재벌들을 부러워합니다. Затова хората завиждат на успелите, богатите и победителите. 재벌이 되면 힘이 있기 때문에 영향력이 커지는 것이고. Когато човек се издигне в обществото, влиянието му нараства, защото има сила. 재벌이 되면 재벌가의 후손으로 태어나면 부러움의 대상이 되기도 합니다. Ако човек се роди като наследник на богатство семейство, той става обект на завист. 태어날 때부터 많은 혜택을 누리고 상류사회에서 살게 되는 것입니다. Той получава привилегии още от ражданието си и живее като част от висшето общество. 그러므로 상속받은 것이 많은 사람일수록 행복한 사람이라고 할 수가 За 있습니다. това се смята, че колкото повече наследство има човек, толкова по-щастливе. 상속은 재물뿐만 아니라 지식, 지혜, 문화 이런 삶의 양식을 물려받는 것을 말합니다. Наследството включва не само богатство, но и знания, мъдрост,
культура и начин на 그렇다면 живот. 가장 많은 것을 자녀들에게 물려줄 수 있는 분은 누구실까요? Тогава кой може да даде най-много на своите дете? 저처럼 모든 것을 그죠. 주관하시는 하나님이세요. Първо, всичко управлява сият Бог. 야, първо, Летописи, 29 глава, 11 до 12. Заедно четем. четири. Твое, Господи, е величието и силата, и великолепието, и сиянието, и славата, защото всичко е Твое, което е на небето и на земята. Твое е царството, Господи, и Ти си нависоко като глава над всичко. Богатствата и славата са от Теб, и Ти владееш над всичко. В Твоята ръка е могъществото и силата, и в Твоята ръка е да възвеличаваш и да укрепяваш всички. 아멘. 모든 만물이 하나님의 손에 있고 하나님이 Всички 주관하십니다. неща са в Божиите ръце и Бог Алелуя. управлява всичко. Слава на Бога. 아멘. Амин. Амин. 하나님이 높일 자를 높이시고 또 낮출 자를 낮추시는 Бог 거예요. вдига когото иска и смирява когото иска. 있습니까? Вярвате ли това? Да, така е. Да. Първо царе, 2 глава, 6 и 8. Нека заедно 3-4. Господ умъртвява и съживява, сваля в ада и извежда. Господ осиромашава човека и той го обогатява. Смирява човека и го въздига. Въздига бедния от пръста и възвисява сиромаха от понището, за да ги постави да седнат между князете и да наследят славен престол. Защото стълбовете на земята са на Господа, който и постави на тях вселената. Амин. 세계의 역사를 하나님이 통치하십니다. Господ управлява света и историята. 아멘. 아멘. 특히 자기 자녀들에게 집중하시고 다스리시며 은혜와 복을 내려 주십니다. Особено той се грижи за своите деца, ръководи ги и им дава благодат и благословение. 그러므로 이 세상의 주인공은 바로 하나님의 택하시고 부르신 자녀들이에요. Затова истинските главни герои на този свят са Божиите избрани и призвани деца. 아멘. Амин. 믿으시고 크게 아멘 Ако 하세요. вярвате и кажете високо Амин. Амин. 그렇다면 두 번째로 누가 하나님의 Тогава втори, 자녀입니까? кой е Божие дете? Йоан, 요한나 първи първа глава. глава тъминайси죠. 3-4. А на онези, които го приеха, даде право да станат Божии чеда, т.е. на тези, които вярват в Неговото име, които се родиха не от кръв, нито от плътско пожелание, нито от мъжко пожелание, но от Бога. Амин. Амин. 하나님의 자녀란 예수 그리스도를 영접하고 믿는 사람이에요. Божии деца са тези, които приемат Исус Христос и вярват в Неговото име. 예수 그리스도를 주인으로 모시고 하나님을 아버지로 섬기는 사람들인데 Това са хората, които приемат Исус Христос за Господ и служат на Бога като свой Отец. 그리고 하나님의 자녀로 택하심을 받으면 성령님을 보내어 양자로 인을 Както 주십니다. Бог ни избере за свои деца, Той изпраща Святия Дух, за да ни запечата като осиновени. 인을 주심으로 하나님의 소유임을 확정하는 Чрез 것이지요. този печат Той потвърждава, че принадлежим на Него. 그럼 하나님을 아버지로 부를 수 있게 되는 Тогава ние можем да наричаме Бога Аба Отче. 이것은 단순히 구원받는 것으로 끝이 Това 아니라 не е просто спасение. 왕의 자손, 하나님의 가족, 하늘나라의 상속자가 되는 것이에요. Превръщане в царски деца, Божие семейство и наследници на небесното царство. 아멘. 아멘. 그리고 베드로가 글라바 저기 있었죠. 3, 4.
Вие обаче сте избран народ, царско свещенство, свят народ, народ, който Бог придоби, за да възвестява превъзходствата на този, който ви призова от тъмнината в своята чудесна светлина. 아멘. 우리가 예수 믿어서 얻는 것이 무엇입니까? Какво получихме, когато повярвахме в Исус? 만왕의 왕이신 하나님의 자녀 곧 가족이 되는 권세를 받습니다. Получихме властта да станем деца на Бог, царя на царете, т.е. членове на Неговото семейство. 왕족 중에 왕족이 되었습니다. Ние сме царско потомство на всички царски 우리는 родове. 장차 주와 함께 하늘나라를 다스릴 왕족으로 택하시고 부르심을 받았다. Ние сме призвани и избрани да царуваме с Господа в Неговото царство. 믿습니까? Вярвате ли това? Да. 그게 아멘. По-високо амин. Амин. 아멘. Амин. Амин. 우크라이나에 드바이스에 붙들어이글라바 Трети и 드레 никакво проклятие няма да има вече, и престолът на Бога и на Агнеца ще бъде в него, и неговото слуги ще му служат. Те ще гледат лицето му, и неговото име ще бъде на челата им. Нощ няма да има вече, и няма да имат нужда от осветяване, от светило или от слънчева светлина, защото Господ Бог ги осветява. И те ще царуват до вечни векове, верност и истинност на това пророчество. И ми каза, тези думи са верни и истини. И Господ Бог, който вдъхновява пророческите духове, изпрати ангела си да покаже на неговите слуги това, което трябва скоро да стане. 아멘. 아멘. 영원토록 왕노로 타도록 우리가 선택되고 부르심을 받았다는 Ние 거예요. сме избрани да царуваме вечно с Бога. 아멘. 아멘. 그럼 이제 하나님의 자녀가 된 사람은 어떻게 살아야 Тогава 하나요? как трябва да живеем човек, който е станал Божие дете? 세 번째, 상속자는 재앙이 되는 훈련을 받아야 합니다. Трето, обучението на наследника, царското възпитание. 어느 왕국이나 왕의 자녀들은 앞으로 나라를 물려받기 위해서 준비를 합니다. Във всяко царство децата на царя се подготвят, за да наследят царството. 재앙이 되는 학문을 공부하고 훈련을 합니다. Те изучават царско обучение и преминават през различни тренировки. 인문, 역사, 지리, 예능, 무예 이런 공부와 훈련을 통해서 Чрез огромно количество знание, хуманитарни науки, история, изкуства и бойни умения. 왕국의 상속자로 만들어지는 것이죠. Те се оформят като наследници на царството. 그처럼 바로 우리 모두가 다 천국에서 왕노릇 할 По 사람들입니다. същия начин и ние сме хора, които ще царуват в небесното царство. 아멘. Амин. 그렇다면 우리가 어떤 교육과 훈련을 받아야 할까요? Тогава какво обучение и какви уроци трябва да преминем? 오늘 성경 말씀은 우리에게 훈련의 핵심을 이렇게 말하고 있어요. Днес писанието ясно ни казва каква е същността на това обучение. 림밀라니 50일 글라바에 태어나 있었지요. 내가 자연어 바보노 Да. 그래 читре И така, братя, ние имаме длъжност, обаче не към плътта, за да живеем плътски, защото ако живеете плътски, ще умрете. Но ако чрез духа умъртвявате порочните навици на тялото, ще живеете. Понеже които се управляват от Божия дух, те са Божии синове, защото не сте приели дух на робство, да пак да живеете в страх, а сте приели дух на осиновление, чрез който и викаме Ава Отче. Така самият дух свидетелства заедно с нашия дух, че сме Божии чеда. И ако сме деца, тогава сме и наследници, наследници на Бога и са наследници с Христос. И ако страдаме с Него, да се и прославим заедно с Него. Амин. 아멘. 하나님의 상속자가 되려면 합당한
적당한 교육과 훈련을 받아야 За да 한다는데요. станем Божии наследници, трябва да преминем подходящо обучение и подготовка. 가장 중요한 것이 영적 훈련이에요. Най-важното е духовното обучение. 하나님은 영이시다. Бог е дух. 하나님이 사람을 자기 행성을 따라 창조하셨는데 중요한 부분이 영적 부분이에요. Когато Бог създаде човека по свой образ, духовната част беше най-съществената. 그래서 우리에게 영성을 강화시키는 훈련을 시키신다는 거예요. Затова той ни обучава, за да укрепне нашата духовност. 근데 영성 훈련을 거역하는 대적이 우리 안에 있다는 거예요. Но в нас има враг, който се противопоставя на духовното обучение. 이것이 육신의 정욕입니다. Това е плътското желание. 그래서 예수님께서 우리에게 영으로서 몸의 행실을 죽이라고 Затова Господ 했습니다. ни казва, чрез духа умъртвявайте делата на тялото. 육신으로 삶은 죽음이고 Животът по плът води до смърт. 성령을 따라 살면 생명을 Животът по 얻는다는 거예요. духа води до живот. 이 훈련이 상속자가 되는 필수 과정이에요. Това обучение е задължителният процес за всеки наследник. 아멘. Амен. 아멘. 아멘. 이 두 가지를 절대로 잊어버리면 안 Да не 돼요. забравяме втори неща. 거지는 아무 책임감도 없습니다. Просякът няма никаква отговорност. 아무에게나 차고 배가 고픈 아무에게나 손을 내밀어 그거를 합니다. Те спи където и да е и където огледне, и когато огледне, просяга ръка към всеки. За да проси. 그에게는 자존심도 명예도 필요하지 Те 않습니다. няма нужда от чест и достоинство. 그러나 명문가의 자녀는 다르지요. Но децата на благороден род са различни. 가문의 명예와 영광을 지키고 Те пазят честа и славата на рода си. 또 사회의 책임을 감당해야 Те 되고 носят социална отговорност. 또 자신을 훈련시키고 Те се обучават и дисциплинират. 다음 세대를 준비시키는 거예요. Те подготвят следващото поколение. 부와 권세와 명예가 그저 얻어지는 것이 아니라는 Богатството 거예요. и славата и властта не се получават просто така. 실지 않으면 거둘 수가 없습니다. Ако не се сее, не може да се вземе. 이것이 하나님의 나라의 법칙이에요. Това е Божият закон. 믿습니까? Вярвате ли това? Амин. 갈렸지 아니에서 스글라바 세제미스지요. 드레 저들의 Не дейте се лъга. Бог не е за подиграване. Понеже каквото сее човек, това и ще пожене. Защото който сее за плътта си, от плътта си ще пожене тление. А който сее за духа, от духа ще пожене вечен живот. Амин. 육체의 심음은 썩어질 것을 거두고 Който сее в плътта, ще пожене тление. 성령의 심음은 영생을 거둔다는 А 거예요. който сее в духа, ще пожене вечен живот. 자녀라면 하나님의 상속자여 그리스도와 함께한 상속자입니다. Ако сме Божии деца, тогава сме и наследници. Божии наследници и с наследници с Христос. 그렇다면 우리가 그리스도와 함께 영광을 받기 위해서는 고난도 함께 받아야 За да 합니다. получим славата с Христос, трябва да преминем, трябва да приемем и 상속자는 страданието с Него. 상속자는 영광만 받는 사람이 아니라 고난도 함께 받는 사람이다. Наследникът не е човек, който получава само слава, а човек, който носи и страдание. 아멘. Амин. 믿습니까? Вярвате ли това? 우리는 하나님의 자녀로 선택되었고 부름받은 사람들입니다. Ние сме избрани и призвани като Божии деца. 하나님께로부터 난 자들이고 하나님의 가족입니다. Ние сме родени от Бога и принадлежим на Неговото семейство. 그래서 우리는 하나님의 이름을 위해서 사는 것입니다. Затова ние живеем за Божието име. 하나님의 영광을 위해서 하나님 나라를 위해서 살아가는 Живеем 것입니다. за Божията слава и за Божието царство. 때로는 손해보고 오해도 받고 고난도 받는 것이에요. Понякога търпим загуби,
неразбиране и страдания. 그래 이것은 패배의 길이 아니라 왕족의 길이라는 거예요. Това не е поражение, това е пътят на царско потомство. 그래서 우리 자녀로 부름받는 우리도 가문의 영광을 위해서 살아야 Като 한다. Божии деца, ние трябва да живеем за славата на нашия дом, Божия дом. 아멘. Амин. 아멘. Амин. 성경은 명령합니다. Писанието заповядва. 그러죠. 먹든지 마시든지 무엇을 하든지 다 하나님의 영광을 위해서 И 하라. така, дали ядете и дали пиете или каквото и да правите, всичко правете за Божията слава. 아멘. 아멘. 그러므로 주의 이름을 위하여 때로는 고난도 감수해야 Затова 합니다. понякога трябва да приемем страдание заради Неговото име. 내 삶에서 하나님의 영광이 나타나야 한다는 말이에요. В нашия живот трябва да се открива Божията слава. 우리에게 하나님의 영광이 하나님의 나라를 상속받을 날이 점점 다가오고 В 있어요. деня, в който ще наследим, Божието царство се приближава. 마귀는 자기 때가 얼마 남지 않았다는 것을 알고 마지막 발악을 하고 Дяволът 있습니다. знае, че времето му е кратко и затова яростно напада. 이때 우리가 주님의 뜻을 따르기 위해서 노력할수록 어려움이 따르게 되는 것입니다. Колкото повече стремим да следваме Божията воля, толкова повече идва трудности. 그러나 분명한 것은 Но едно е сигурно. 하나님의 나라는 빛의 속도로 우리를 향해서 다가오고 있다는 Божието 거예요. царство идва към нас със скоростта на светлина. 사도 바울은 고난 속에서 눈을 들어 하나님을 바라보며 이런 고백을 Апостол 했습니다. Павел сред страданията вдига очи към небето и изповядва. 필리피아니 드리글라바트바이스 했죠. 드레 Защото нашето гражданство е на небесата, откъдето и очакваме Спасител, Господ Исус Христос, който ще преобрази нашето унизено тяло, за да стане съобразно с Неговото славно тяло, според действието на силата си, да покори и на всичко на себе си. 아멘. 아멘. Амин. 중요한 말씀이기 때문에 Много 천천히 다시 важно 한번 е. 읽겠어요. Много важното слово и за бавно още веднъж да четем. 드레 Защото нашето гражданство е на небесата, откъдето и очакваме Спасител, Господ Исус Христос, който ще преобрази нашето унижено тяло, за да стане съобразен с Неговото славно тяло, според действието на силата си да покори и всичко на себе си. 아멘. Амин. 우리가 왕노를 할 때가 점점 다가오고 있다는 말이에요. Денят, в който ще царуваме, се приближава. 하나님의 나라를 상속받을 날이 임박했다는 Деня 것입니다. на наследяването на Божието царство е близо. 믿습니까? Вярвате ли? Да. 믿어져요? Вярвате? 믿으세요? Вярвате? 아? Амин. 어느 왕국에 어린 왕자가 있었어요. В едно царство имало млад принц. 왕자는 어릴 때부터 왕국에서 자라며 풍족함을 누렸습니다. Принцът израснал в двореца и живеел в изобилие. 어느 왕이었던 아버지가 그에게 말을 합니다. Един ден баща му, царят му казал: 아들아, 너는 왕관을 쓸 사람이다. Сине мой, ти си този, който ще носи короната. 왕관의 무게를 견딜 힘을 길러야 한다. Затова трябва да укрепнеш, за да издържиш тежестта й. 그날부터 왕자는 매일 새벽에 일어나 검술을 배우고 По този ден принцът е започнал да стана рано сутрин и да се обучава в бойни умения. 또 백성들의 삶을 살피고 Той наблюдавал живота на народа. 때로는 거친 들판에서 병사들과 함께 훈련을 했습니다. Понякога тренирал заедно с войниците на суровите полета. 친구들은 왕자가 왜 이렇게 힘든 일을 하느냐고 물었어요. Приятелите му го попитали защо се труди толкова много. 왕자는 이렇게 대답합니다. Принцът отговаря: 나는 지금 편하게 살 수 있지만 장차
나라를 맡은 사람이기 때문에 오늘의 훈련이 필요해. Мога да живея удобно сега, но понеже един ще управлявам царството, днешната подготовка е необходима. 세월이 흘러 왕자가 왕위에 올랐을 때 백성들은 모두 말을 했습니다. Когато години по-късно принцът се възкачи на престола, народът каза: 그는 왕관을 쓸 준비가 된 왕이다. той е цар, готов да носи короната. 우리도 마찬가지입니다. Същото важи и за нас. 우리 이미 하나님의 자녀, 하늘나라의 상속자, 장차 왕노릇 할 사람들이에요. Ние вече сме Божии деца, наследници на небесното царство и хора, които ще царуват. 그러나 왕관의 영광을 누리기 위해선 왕관의 무게를 견딜 훈련을 하라는 Но 거예요. за да носим славата на короната е необходима тренировка, за да издържим на тези стаи. 성령의 인도하심을 따르는 훈련, Обучение за следване на водителството на Святия Дух. 또 육신의 행실을 죽이는 훈련, Обучение за умъртвяване на зелата на плътта. 하나님의 영광을 위한 고난을 감수하는 훈련을 받아야 돼요. Обучение за понасяне на трудности за Божия слава. 이 모든 과정이 바로 상속자가 되는 훈련이라는 거예요. Целият този процес е именно обучението, което трябва да получи наследникът. 아멘. Амин. 사도 바울이 고백한 것처럼 Както апостол Павел казва: 우리의 시민권은 하늘에 있는지라 нашето гражданство е на небесата. 우리 이미 하늘나라의 왕족이라는 Ние 것입니다. вече принадлежим на царството семейство на небето. 그러므로 오늘의 고난과 훈련은 우리를 무너뜨리기 위한 것이 아니라 Затова днешните трудности не са за нашето падение, а за нашето подготовка за корона. 왕관을 쓸 준비를 시키시는 하나님의 사랑입니다. Това е Божията любов, която ни подготвя за царуване. 아멘. Амин. 믿습니까? Вярвате ли? Амин. 지금 하나님의 나라가 빛의 속도로 다가오고 있어요. Божието царство идва към нас с скоростта на светлината. 왕노릇 할 날이 가까워지고 있습니다. Денят, в който ще царуваме, е близо. 상속자로서 합당한 삶을 사는 우리 모두가 되기를 Нека 축복합니다. живеем достойно като наследници. 아멘. Амин. 아멘. Амин. 할렐루야. Алелуя. 자, 자리에서 일어나세요. Нека да се изправим. 이제 우리가 기도하겠는데요. Сега нека